своя мач номер 450 като треньор в елита на България. Илиян Илиев ознаменува с победа с 2-1 над Ботев Враца. Ами как всъщност моряците стигнаха до днешния успех? Разбираме именно от наставника на домакините. Господин Илиев, с какво успяхте да наделяете над Ботев Враца в днешния бой? Благодаря. Ами вижте, не беше лесен матч, това го очаквахме. Очаквахме го преди на това, нали, че ние допуснахме две загуби в предните матчове, нали, за, говорим за европейски турнири и после за първенство. И нормално да има малко напрежение, но макар че с помощта на публиката, за което съм благодарен днеска, нали, пред така негативен резултат, успяха да продължат да поддържат отбора. Нещо, което в годините назад не се е случило. Не е било така. И успяха да продължат. И за момчета, че, нали, запазиха спокойствие. Имахме неща, в смисъл ситуации да завършим и да го затворим мача по-рано. И успяхме, но, както се казва, взехме си мача по нашия начин у дома. А миналата година, мисля, че беше с Ботев Враца, беше подобен матч. Въпреки победата, допуснахте попадение отново от статично положение, както беше в матча реванш срещу Апоел Бершевата. Превръща ли се това в един от основните проблеми на вашия клуб? Ами, така е. Трябва да го решим този проблем, тъй като центрирането беше почти на същото место като първия гол, но това са наши неща. Затова сме сложени, се опитваме да ги разрешим и се надявам, нали, да го завършим. Както казах, нали, преди малко очаквано, нали, да имаше малко, нали, напрежение при нас от към резултат. И както беше очаквано и в София нали, да се получи. Не този резултат, а просто представяне, тъй като играхме за 6 дни, така ни беше направена програмата, ни направена да играем за 6 дни, 3 мача, понеделник, четвъртък, и след това възстановяване и пътуване втория ден и играеш в неделя. За 6 дни да играеш 3 мача с дълго пътуване. И нормално беше да се получи, нали, може би и това представяне второто по време. Надяваме се, нали, да това, което тая година, тая втора, след този матч бяхме по-свежи, за освежаване, и следващия матч надявам да сме по-добре още физически, да се отърсим, нали, това, което говорихме преди малко, че имаше и така леко психологическо напрежение след тези две загуби. Клаудио Кишеро днес направи своя дебют за Черно море, отбеляза попадение, което за негово съжаление и за ваше, разбира се, беше отменено. Как оценявате цялостно неговото представяне, макар и за малкото време, което беше на терена? Ами той за малкото време, което е тренирал, оценяваме като желание добре, като самочувствие добре. Съжаляваме, нали, че отмениха гол, щеше да е супер за целия отбор, нали, да сме по-спокойни 15 минути по-рано. Надяваме се с времето да навакса това, което пропуснало последната година като, нали, като футболно натоварване, тъй като едно е, нали, да се подготвяш индивидуално, друго е, нали, с отбори, но знаем за качеството, така че аз няма какво да го оценяваме. Важното е, че трябва да го подготвим по най-бързия начин физически. 25 мача ви делят от това да се превърнете в треньора с най-много мачове в елита. Та гледате ли вече уверено и към едно подобно постижение? Не, кажа честно, не гледам към тези неща. Само единственото гледаме да сме добре, отбора да се представя добре, да радваме хората, както го правихме миналата година и не само. И да не допускаме такива сривове, както казах, предвид на това, нали, след едната загуба, която допуснахме в турнирите, и след това с мача с Локо София, да допускаме такива моменти, където на една несигурност. Да, не е лесно, всеки един отбор, може и дори големите, в смисъл най-големите отбори допускат такива моменти, но ние трябва да имаме доста опитни хора и трябва да подхождаме по-зряло в тези ситуации. Благодарности, всичко най-добро. И на вас.